Здравейте, уважаеми зрители, слушатели и прочие консуматори на контракоментара на Асен Генов. Днес е 13 декември, четвъртък. Злата вечер е толкова зла, че вече е в четвъртък, а не в сряда, тъй като Асен беше така любезен да ми позволи един ден отсрочка, за да си преведа домашното и да си прочета домашното за темите, с които ще ви занимавам днес. Аз съм с пуловер сив като българската действителност, но с шал шарен като мечтите, защото лут на шарено се радва и днес ще ви занимая с няколко теми. Първото, което много ме забавлява, е тъй наречения протест. Протест на строителни фирми, протест на GP Group, протест на Хидрострой. Хидрострой, спомнете си за господин хидроинженер от Сарайте. И за това как те ще получат дотация от 1 милиард лева, а може би и повече, може би 1 милиард и 100 милиона лева от нашите бюджетни, данъчни, държавни, скътени за черни дни парици. Много е готино, уважаеми зрители, слушатели и прочие консуматори на контракоментара. Как строителните фирми правят протест за 2-3 часа и получават пари, които майките на деца с увреждания не могат да получат с месеци протести? Ех! Къде ли е сега, уважаеми зрители, слушатели и консуматори, например, любовницата на Валери Симеонов, за да каже на негово място: абе, какви сте измислени хидроинженерни фирми? Хидрострой, GP Group. Ремонтът в София приключи ли? Май още не е приключил, а пари се взимат. Ето ви тема първа. Хубаво се краде в нашата държава, хубаво се взимат и се дават пари, хубаво е да си строителна фирма в страната на най-голямата от всички вселенски стабилности, уважаеми консуматори на контракоментара. Стига съм се правил на Владо Бериано. Това са строителните фирми, е живо безобразие. Това са наши пари, ваши пари, твои пари и мои пари. И това, че, както се казва, за, ще позволя популистски речник, че за пенсионери, ученици, войници, студенти, жени и деца няма кинти, а има кинти от нашите данъци за тези, точно тези крадливи фирми, е пореден пример за това как държавата е наша, гората е наша и ние ще си крадем и ще си правим каквото си искаме с всички пари в страната. Айде още една тема. Нищо, че шалчето ми е такова шарено весело, едва ли не джендърско. И следващата тема не е много забавна. ГЕРБ пробутва медиен законопроект. Само по себе си нищо чудно. Главната управляваща партия вкарва законопроект в законодателния орган на страната. Нали, това е нещо сякаш естествено. Да, но партията е ГЕРБ, законодателния орган е Българското народно събрание, Господ да пази. И законопроект на новия на ГЕРБ идва малко след пореден медиен законопроект, подписан не от кого да е, а от вносителя Делян Пеевски. Следващата стъпка в нашата медийна драма е, че този път целта на новия медиен законопроект е... Чакайте си погледна тефтерчето, защото сами аз се удивлявам от нещата, които съм си записал. Е, че общо взето ще се толерира и ще се допълнително финансира отново с бюджетни пари обществено значимо съдържание. Под обществено значимо съдържание не се има предвид тотално неутрални теми, защото живеем в пленена държава, мили приятели. Има се предвид откровена проправителствена пропаганда. Само по себе си не е проблем правителството да има много канали за контакти с гражданите и да говори публично за всички тези теми, които интересуват властите. Само по себе си това е съвсем естествено. Само че в България почти няма друго. Ние непрекъснато чуваме какво било проевропейско, обаче във французлийски вариант. Чуваме какво е патриотично, обаче французлийски вариант. Чуваме как, абе, стига с тази демокрация. Това бяха думи на доскорошния заместник министър-председател. Чуваме как, ами то ние процедурите не ги спазваме, ама няма ни нужда, те са кухи. Това са думи на действащия министър-председател. И общо взето в България това се прокрадва като, даже не се прокрадва, то се толерира като норма, като нормално естествено мислене. Ето това ще ни сервират медиите под обществено значимо съдържание. Ще ни сервират некви баби, изказване на действащия министър на правосъдието за оцелели от Холокоста, възрастни хора. Ще ни се сервират общо взето всякакви оправдания на избягал от затвора, всякакви оправдания на защо финансирахме крадци, например GP Group. Всякакви подобни неща ще ни бъдат представени като норма. Защото ГЕРБ и отделно от ГЕРБ Делян Пеевски, т.е. Доган, т.е. отново ДС, искат да ни сервират отново и отново
една и съща претоплена манджа за това как ненормалното е нормално и как е хубаво да си траем и как важното е, че имаме стабилност и плътноходки плават из Черно море. То не плават плътноходки, а по-сериозни съдове, но това е друг въпрос. Междувременно на тоя медиен фон е особено забавно, че не кой да е, а Славка Стандарт Бузукова награждава видни му проправителствената медия, нещо като държавен вестник в телевизионен вариант, BTV. Та Стандарт не е най-добрият вестник на света, между нас казано, и не е и на най-добрия български език списван, да не кажем от там нататък за качеството на новините. И точно, нали, Славка Стандарт Бузукова да възнаграждава, да сертифицира BTV за прекрасно медийно съдържание, според мен това е голям проблем за BTV, лоша реклама. Но лоша реклама няма. Стига и с медийната тема, защото ще вземете да се потиснете. Айде да се занимаваме с една по-весела тема, съдебно-прокурорската. А, очакайте, ма вие пак ще се потиснете и от нея. То и аз се потискам. Но няма как. Трябва да се говори за важните неща, а не за глупости. Съжалявам, но няма никакво значение дали дадена старлетка е преспала с даден футболист или дали Хан Крум наистина е пил вино от черепа на Никифор, когато всъщност пред очите ни България се разграбва, пленява, унищожава и съсипва. Та, ето ви по прокурорско-съдебната тема. Тази тема не е от днес. Тя продължава да се развива пред очите ни. Тя е пипкава, бавна и дълга. Госпожа Иванчева и госпожа Петрова все още са в ареста. Съдията по тяхното дело Ушким за корупция, съдия Хинов, ако не се лъжи му името, е определил, че предвид здравословното състояние на двете съдени дами, е хубаво те да бъдат под домашен арест. Закона му позволява това. Прокуратурата не иска да разреши домашен арест и възпира осъществяването на тази мярка за неотклонение, която е общо взето по-мека, по-хуманна, отколкото задържането под стража и така нататък. Вие може би знаете вече част от тази история. След което по-висшестоящ съд, в случая в лицето на съдия Лозан Панов, решава да постанови проверка по това дело. Тоест, дали съдия Хинов е бил в условията, в които нормално да може да си свърши работата и да се разпорежда според правомощията си. Впрочем, без човек да е юрист, един по-висш съд да провери по-нисш съд, общо взето казано като за лаици, каквито, да речем, сама си част от моите зрители в случая сме, е нещо нормално. Съдия иска да провери работата на по-ниско поставени съдии. Чудесно. Изведнъж прокуратурата казва, ама как така ще има такава проверка? То не може, с което прокуратурата, държавното обвинение, се намесва в работата на съда. Чакайте, нали? Нали съда е арбитъра по делата, нали? Прокуратурата е една от страните по делата. Това е все едно един адвокат по дадено дело да се меси на съдията. А никак не е редно. Това е много дълбоко против правото и реда. Много дълбоко против българския действащ закон, впрочем. Но у нас знаем, законите са кухи процедури, нали? И ние си имаме не конституция, а понятийна конституция, да не го забравяме. Та прокуратурата се опитва да се намеси. Прокуратурата не успява да се намеси сама по себе си, обаче прокуратурата измолва от други съдии да напишат становище за това как не трябва да има такава проверка. Тоест, за да могат в крайна сметка двете жени, двете съдени, демонстративно тормозени жени, да си останат в арест. По обвинение в корупция и така нататък. Да не идат в домашен арест. Каквото и да е здравословното им състояние, какъвто и да е закона, каквото и да е фактическото положение, важното е те да бъдат демонстративно тормозени. Част от другите съдии, които искат да напишат становище против нуждата от проверка, са съдии, които вече веднъж са постановявали подобна проверка. Преди няколко години беше съден, ако не се лъжа за хулиганство, но не помня точно за какво, небезизвестният галички кмет господин Ценко Чоков. Нещо като граф Дракула в наше време. Повиши го много. Да, не казвам, че е граф, казвам, че е кръвопиец. Та тогава, когато трябваше общо взето да се постигне обратния ефект, когато тогавашният съдия по делото искаше да наложи по-сериозна мярка на господина Чокова, същите съдии, които днес играят по свирката на прокуратурата, следите ли сапунката, постановяват проверка с цел облегчаване съдбата на Чоков.
Днес същите съдии аргументират ненужността на проверка с цел утежняване съдбата на Иванчева. Значи Ценко Чоков е добър, Иванчева е лош. Той не е хулиган, а тя е корумпирана. Разбирате. Прокуратурата и част от съда играят против правото. Това не е абстрактен проблем. И преди съм говорил за него, други хора също говорят за него и е хубаво да се говори за него, защото утре всеки от нас може да бъде в същото положение. Може да бъде Сен, може да бъде аз, може да бъде някой от вас, почитаеми консуматори на контракоментари. Това са моите днешни теми. Поне една от тях не е нова за вас, може би всичките от тях не са нови за вас, но те са важни, не са абстрактни, засягат наистина положението ни като граждани, положението ни като хора, засягат законите в нашата скъпа татковина, която все повече се превръща в мамковина. И изобщо е много хубаво да си опичате акъла и да се подготвяте за съпротива срещу тази власт, защото тази власт е тотално негодна, криминална, нелегитимна и нелегална. Не ние излизаме в нелегалност, така да се каже. Властта излиза в нелегалност срещу нас. Тя пали мандри срещу нас. Такова поне е моето разбиране за тия неща. Или граби мандри в най-леки, в най... Първо граби, после пали. А сега не ти искаш да ме питаш нещо? Аз не да те питам. Аз докато слушах трите ти теми, се сетих за три неща, които илюстрират твоите поанти, да го кажем така, поетично. Първо за... как да го кажа... Над вас гледаме се. Да, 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 аз разсъждавам върху първата част. И първата тема каква беше? Припомни ми я. Момент, защото и аз си забравя. И ти си забравя, да, така е. Умните хора сме така, гениите сме така. Оракулът, т.е. тефтерът, с малкото ми синьо тефтерче, казва, че става дума за протеста на строите, за протеста на строителните фирми. Протеста, да, протеста, който всъщност е манифестация в подкрепа на властта. Който е 100 милиона лева за МВР, който е... Да, някои мои фейсбук така контакти, моята фейсбук стаичка, някои хора го определиха като протест на мафията за правото да краде. Съгласен съм с това определение, което прочетох, но сещам нещо друго. Започна наскоро, това е по първата тема. Аз с, нали, помня какво исках ти кажа, но забрай как я беше формулирал ти. Затова те помолих да ми я припомниш. Един много интересен факт. Наскоро тези дни новината е, че любимия на всички ни премиер, министър на околната среда и водите, най-десния, както казват либертарианците, Нено Димов, започва преговори с Юлен, за да влезе в, да изпълни хипотеза, как да го кажа, препоръките по-скоро на прокуратурата по отношение на забелязаните, установените нередности. Сега, встрани от въпроса за правосъдието, което беше втората част от твоята тема... Тоест, трябва да се движи, че е изсечено попирите, така ли? Ами, значи започва на 11, да речем, 10-11 декември и аз подозирам, че разговорите ще се приключат в типичния за България обичай ден преди Коледа, вечерта или в петък. Ако се падне Коледа в петък, нали, за да е сигурно, че ще има поне една седмица почивни дни, пияни хора и празници. Петък следобед преди Коледа е много. Най-подходящо време за сериозни промени законодателни, като например договорки по концесията или по договор, или по плана за управление на парк Пирин. Ето ти една илюстрация и бърз коментар, ако искаш. Една малка процедура по темата е, че ако БСП беше на власт, пленума, който взима съответното незаконно решение, ще се проведе и посред нощ. Впрочем, за сега гербаджиите са малко по-прилични, в смисъл, че го правят обикновено след обед, около края на работното време, разбира се. Но винаги в петък, и ако може преди Коледа, за съжаление не е всяка седмица Коледа, не е всеки ден Великден, та няма как. Но това им е стремежа наистина, да няма кога да реагира човек. Втората тема беше за правосъдието, твоята тема, нали? Правосъдието. Беше така и извел ти, да. Тук се сещам отново един много хубав пример. Ти по-скоро втората тема ти акцентира върху закона, медийния закон, който ГЕРБ, Певски, по-скоро Певски, по-скоро Певски, да, с любезно съдействие на любимата ни партия, ръководителка и пътеводна звезда ГЕРБ. Една от любимите ни една партия. Една от, да, много са те, но тя е в момента най-любимата, очевидно. Общо, любимата ни партия е ДСЕ. Дали ще ДСЕ БСП или ДСЕ ГЕРБ или ДСЕ ДПС. Те приемат закон медиен и как го формулират точно, ще те помоля да си повториш точно определението за това, че... Ще финансират собствената си пропаганда с парите на хората, които си плащат за кабелна телевизия. Да, ти каза нещо в смисъл, че ще финансират така приятни, удобни за правителството теми. Да. Тук ще направя един директен пряк паралел с любимата на всички ни Руска федерация. Ние не само партия имаме любима, имаме любима и федерация, нали? Руска федерация. Руската... Това фуражка ли трябва да играе ролята на фуражка, точно така? С синя околошка, моля, обърнете внимание. Да, в Руската федерация в момента текат дебати, които имат за цел
Нали, това е като както у нас има обществен дебат по някой законопроект. Например, там има такава идея. Дебат в България за това как може да се ограничават медии. И на него присъстваха журналисти и джамбаски. Естествено. Та, в Руската федерация в момента тече дебат около законодателна и мисля, че на този етап е идея да бъде инкриминирано мнение, което е неуважително към държавата. Ето, редно е. Тоест нашия законодател, има още от какво да се учи и какво, в какво да се води. Редно е господин Чайка да дойде от Русия и отново да обмени дружеско, приятелски и прокурорски опит с господин Цацаров по този въпрос. Те имат спогодба сключено споразумение и аз съм се зарекал един ден... Това си единствената българска спогодба, която се спазва редовно. Да, вероятно, да. Не, то, да. Тя даже се спазвала и на ниво, как се казва, така, вербални ноти, нали, защото преди договорите са обикновено от посолството. Не знам, ние си говорим, аз се чува как още не са ни арестували. Третата тема, която ти си очерта така днес, втората беше нали, медиите, третата беше правосъдието всъщност. Реферирайки, коментирайки казуса Иванчева и аз съм склонен да съглася с това, че когато примерно на свобода се разхождат обвиняеми и подсъдими за стотици милиони, нали, да държиш две женици за, ако приемем хипотезата на обвинението за вярна, за подкуп, нали, поискан подкуп от и да ги държиш по този начин, нали, окей, да речем, че... Съда е Шрёдингерова институция. Да. Той признава, че едно нещо хем е така, хем не е така. Т.е. той призна, че докато делото не завърши, не се знае нищо. В момента, в който съдията каже нещо, и ако то не се обжалва, разбира се, то тогава става факт. Така работи в нормалните държави. Не бе, казвам друго. Тоест, каквото и да приемем, има си закон, който трябва да се спази. Има си процедура. Обаче у нас министър-председателят ти дава тона, че процедурата не е важна, закона не е важен. Точно това исках да кажа. И имам предвид, че чисто хуманно, може би, разбирам желанието на някой тя да бъде, нали, те двете, не тя, те двете. Напоследък говорим много за двойки. Петров, Буширов, Мишкин, какъв беше, пак му забравям името. Достоевски, да. Не, Мишкин, имам предвид неагентурните имена на двамата солсбарийски мъченици руски. И в България говорим, нали, за тази Иванчева Петрова. Склонен съм да приема наистина, че може би хуманно е разумно да бъдат под домашен арест с гривни, за да не могат да избягат и така нататък. Това е друга дълга и сложна тема, която не ми се иска аз да коментирам. Закон е важен, че... Да. Въпросът ми е друг. Мисля, че на премиера принадлежеше една фраза, че законите му пречат. Не му ли пречи една че друга? Са формалност, че са формалност, която му пречи да си върши работата. На премиера ли беше тази фраза? Имаш ли спомен? Не знам, че е, но дори да не я произнася със сигурност я мисли. Няма да се очудя, ако я е казал. Аз ще я потърса. Все пак бих се... Ще ми се да не я е казал. Не, имаше. Мисля, че беше примера. Ще потърса специално в интернет, защото не подготвяме, не оговаряме предварително с теб темите. Ти ме изненада. Но ако знаех, нали, ще съм предварително подготвен с тази реплика, но тя е точно така формулирана. Че на еди кой си български високо поставен политик, законите са една формалност, която му пречи да си върши работа. То си е казано, на калпава ракета космоса и крив. Така че... Тоест, ето, да общим. За мен морала, както на английски се казва, the moral, морала от цялата история или пулката от цялата, целият днешен твой авторски контракоментар, да, е първо, очаквайте коледни подаръци и изненади от правителството. Второ, има още на къде да се развиваме. Руската федерация вече ни изпревари. Не само, че се финансират... Челен опит. Челен. Не само, че те отдавна финансират в Русия, нали, проправителствените медии, но вече се обсъжда законопроект, който да инкриминира недоброто отношение към правителството и към държавата. Нещо подобно в по-мека версия, наистина на оная конференция с медии патриотите го бяха направили. Аз не случайно споменах Джамбаски. Тоест, челният руски опит се коментира от другарите патриоти. Със сигурност. И така, те в това отношение дават патриотичен пример, но не български, а съветски, за което, нали, би трябва да се извинят и да спрат и да го правят. Третата полука, както стигнахме до това, заключение, обещавам, всъщност аз ще съм го направил преди контракоментара вече, така че вече хората ще знаят коя е тази фраза на великия български политик, мислител и гений на управлението, който твърди, че законите му пречат. Те са една формалност, която му пречи и си върши работата. Ето това беше моите така 50 стотинки към твоя коментар днес. Това е сериозен принос към контракоментара, наистина. Законите ми пречи. На калпава ракета космоса и крив, то си е казано. Ами да благодарим на нашите зрители, че изтърпяха този наш разговор. Чао! И до скоро! И аз ти благодаря за поредния твой авторски контракоментар.